Както вече знаете, светът и ние сме минали дълъг път преди да станем това, което сме днес, а Рудолф Штайнер разказва за това пътешествие. Преди Земята имаме първото планетарно въплъщение, наречено Старият Сатурн, което нямало планини, реки или животни, а само топлина, като огромно, топло кълбо, където топлината била част от материята и се движала. В този свят се е полявил зародишът на човека, малка, невидима частица от топлина. Множество духовни същества работели за създаването му, духовете на волята са дали началото, излъчвайки фина воля. Духовете на мъдростта помагали тази воля да отразява живот. Духовете на движението въвели чувства като радост и тъга, карайки Стария Сатурн да изглежда като живо същество. Духовете на формата разделили чувствата на малки части, подобно на балончета. Духовете на личността помогнали тези части да станат уникални, като нашето аз. Духовете на огъня внесли светлина в балончетата, първите сетива. Духовете на любовта развили съзнание, подобно на сънища. Синовете на живота добавили усещания за вкус и звук, създавайки вътрешен живот като дишане и хранене. Духовете на хармонията подредили всичко и създали съзнание, подобно на това при дълбок сън. В края на този период човешкият зародиш имал трансово съзнание и чакал като семе в земята, без време, в вечността. Времето започнало да съществува едва с появата на топлината на Сатурн. Така, стъпка по стъпка, духовните същества оформили първия човешки зародиш, основата на всичко, което сме днес.